навсякъде. Изкачването, стълбите, возлуче. Тази страна северна България. Страна южна България. Вятърните генератори. Много духа, много. Сянка. Така, снима ли като върта? Върти? Както върта, снима ли надолу това? Всичко снима в момента. Не е нужно даже да въртиш. Снимай си, още колеги. Нищо тук не дух сега. После ще го правя. Ето изведнъж вятъра спря. Ицо направи магия и вятъра спря. Ще поживеем някакъв път да може да влезем да видим мозайката. Ако го реставрират. Значи мозайката е феноменална. Това ли има друга такава мозайка в България? Има на Шуменското плато на паметника. Шуменското. Там съм ходил. Он е язовир, знаеш кой е долу? Да. Язовир Копринка. Много високо е. Как са го строили толкова на високото крайекоста? Южна България. Язовир Копринка. Камерата не знам дали ще се види много тази. Далече. Добре, изключвай, то вече няма смисъл. Що ме въртни, какво ще направи? Тук ми се чу, че говори някой вътре. Къде? Вътре може да работят хора. Да, това са нещо, верно. Да. Шипка. Има това. Я свет не виж, има ли на шипка хора ма ти? Как? Но ще кажа,
Ай, слизаме от тук и отиваме там. Ще Ай. минава ли го? Да. То свършило. като трябва. Ела, виж това работи ли бе, да не би да не е, да не работи. Шафрон. Я вижте. Искаш да го спра? Как работи то от тъмно? Мога го правиш. Като снимам. Снимам. Кой? Какво? Да? Къде е паметник? Его е в същата. Това е бе. Айде тръгваме. Снимаш ли още?